Скандалът избухнал след като общинския репатрак вдигнал неправилно паркирана кола пред ДАИ Пловдив. Собственикът на автомобила се оказал инспектор в Държавната автомобилна администрация. В нарушение на правилата ли беше паркирал този автомобил пред ДАИ Пловдив? След като беше констатирано нарушението от полицаят, се наложи да преместим принудително колата от ДАИ. Какво беше поведението му? Демонстрираше ли се служебно положение? През цялото време той се държи изключително арогантно, нападателно, обижда, заплашва, казва: ще видите какво ще се случи след малко. И какво се случи след малко? Беше спрян на паяка. На метри от тук. На метри от наказателния паркинг с, забележете, палка на МВР. Нека да питам аз, ДАИ, имат ли право служители на ДАИ да използват палки на МВР? Е свален регистрационния номер на паяка и отнета шофьорска книжка на водача на паяка. Автомобилна администрация започва вътрешна проверка дали нейният служител злоупотребява с служебното си положение. Не бе, не злоупотребява. Той просто е спрял за малко, докато му мине работния ден.